Виж как автоматично гледаш към мен да стартирам епизода, но когато стартирам епизода, почва да мрънка, че винаги аз започвам епизодите. After hours. Удобното място за неудобните тренировки. Оле, днес ще е вече тренировки. За неудобните теми. Но в общи линии с Диана Костова, която много обича да предизвиква хората, но този път сама ще се наиграе. Влизаме в едно интересно предизвикателство и за двамата. Аз само ще кажа, че горе се качих, видях една машина и в този момент разбрах защо имах студени тръпки по гърба. Но моля ти се, въведи ти, аз се притеснявам, ще се отпусна след малко. А в момента, в който аз почнах да се притеснявам, буквално преди 15 минути, айде може би малко повече, беше когато Розов, който вече добре познавате, каза, че там горе има една машина, от която се плаши и не иска да влиза в тази стая. И аз влязох, видях тази машина. Ами, добре, какво машина? И Стоян, който е нашия гост и нашия пътеводител следващия един месец, ма ще разберете сега след малко, разказа малко по-подробно за тази машина. Как добре, довиждане. И се слязохме обратно надолу, но факт е, аз съм човека с предизвикателствата, влязохме, пяхме наскоро, наиграх се сама. И реших, че явно не ми стига и трябва още по-надълбоко да предизвикам себе си, пък и Димитър. И се хванахме в едно предизвикателство, в което следващия един месец Стоян ще бъде наистина нашия пътеводител. Това ще е човека, който след малко ще измери... Всъщност, наистина ще ви срещнем с абсолютно истинското ни аз. В абсолютно буквален смисъл ще разберете всичко, което се случва в нашите тела, в нашия организъм. И на база на това ще... Не, в главите не. И на база на това ще направим един режим и в рамките на един месец ще си поставим някакви цели. На края на този месец Стоян отново ще ни качи на тази машина, за да видим кой от двамата е бил по-изпълнителен, по-стриктен. Като естествено, както предполагам, вече ни познавате, ще се нацакваме. Аз само искам да кажа, че вчера най-тактично и дружелюбно приятелски попитах Димитър дали би искал и дали би било удобно и подходящо да му занеса домашно сготвено. Без да имам за цел да го тровя. Знаете ли кое е най-тъпото в цялата тази история? Току-що разбрах пък ли ни е плана Диана Костова. В смисъл, буквално беше точно филми от 50-те, черно-бели, и този, който нали, връзва девойката на влаковата релса, просто току-що засука мустака и каза, ще се видим в следващата сцена и заметна перелина. Добре, хитър ход. Тъпото е, че сама се издаде, а аз просто казах, виж, приятел, погрижила се за мен, защото нали, самотно живееш човек. Колко тъжно. Сама се издаде току-що и се простреля вкусно. В кръка. Той каза, че му е било вкусно. Факт е, че готви вкусно, между другото. Две мнения няма. Какво имаше вътре в готвеното обаче и колко калорично беше? Най-подлото е, че и двамата сме ферове на сиренето и знам точно как ще ти отмъсти в следващия момент, но нека да стигнем до отмъщенията, защото те ще бъдат сладки. Но реално има пълна тенденция след резултатите на машината просто аз да изчезна от After Hours, защото просто ще ме хване срам. Е, този първи епизод обяснява, че ще си къса договора, който няма. Ще запаля фанелка. Следващия един месец наистина ще се превърнем в някаква форма на влогъри и ще ви държим в течение какво правим, как тренираме, как се храним или как не се храним. На база на това, което Стоян Петков ни постави като задачки. А той сам по себе си, толкова много са нещата, с които може да го опишем, че аз ще се спра само на две, диетолог и нутриционист. Човек, който се занимава с това хората да живеят по-здравословно, да се чувстват комфортно в телата си и да поддържат тази форма. Привет! Привет! Здравейте! Кажи ми, как можем по-широко да те представим? Ами по-широко, аз имам една задача, която съм си заложил за себе си и презентирам пред моите посетители, клиенти и включайки вас двама интересни дружи. Това, което правя е да променям лайфстайла на хората с цел, т.е. навичност, да променим навиците на хората в посоката, в която те имат зададени цели. Много от хората в съвременния живот не знаят къде се намират в дадения момент от към телесна структура, цел и как да я постигнат. И моята задача е да съм прекия път до финализиране на целите, защото много от хората, не знаеки къде са, не могат да поставят точна цел.
А без точна цел не можеш да изградиш план. Без план не можеш да стигнеш тази цел. И тук може да звучи малко алгоритмично, математически и така нататък, но си има една такава презумпция, че трябва да наредиш пъзела, за да можеш да видиш цялата картина. И това е моята функция. Нареждам пъзела, за да мога да им доставя резултатите, които те са ми заложили. Нещата, с които се занимавам образно, затворил съм целия кръг, който включва хранене, като и спортно, и натурална диетология съм завършил, нутрициология, завършил съм спортно-кондиционална подготовка, фитнес подготовка, завършил съм и спортна травматология. С тези комплекс знания познавам от анатомията до биохимията на тялото в човешкото тяло и мога да направя този пъзел много по-лесен за тях, но на разбираем език. Сами разбирате, че сме се насочили към най-правилния човек, който буквално отгоре до долу да ни сканира и да каже това са вашите параметри, това е вашата ситуация, какви са вашите цели. По-скоро ще изградим целите заедно. Докато си говорихме в предварителния разговор, решихме, че може би е добре всеки от нас да си каже неговата представа за това какви цели бихме си поставили и за това къде стоим в момента като физика, като кондиция. И да видим истината после, като се качим горе на машината. В рамките на този един месец, вие ще сте хората, които ще определят нашите успехи в крайна сметка обаче. Така че ще чакаме в коментарите да слагате своите гласове за мен или за Димитър. Кой е по-мотивиран, по-амбициран, кой се справя по-добре. А ние ще се стараем да ви показваме всички моменти, в които читваме или подхлъзваме другия да читне. Аз съвсем предвидливо вчера си позволих да изям 4 бомбона. Не съм, наистина, аз съм от хората, които не ядат, т.е. последната година и половина не съм хапвала нищо сладичко и вчера реших, че сега е последния ми шанс да се насоча към сладичкото. Така че моят чит беше предварителен. Което аз наистина не мога да го разбера. Аз като човек, който винаги са ме спирали да ям сладко, обожавам сладко и намирам начин така да направя схемата си през седмицата, защото ти каза нещо много важно, да имаш план. А когато нямаш план, става пълна какафония. Обикновено съм този тип човек, но в последно време се опитвам да имам структура на кога ще хапна, да си изградя навик. Но не мога да се откажа от сладкото и това за мен, което ти правиш, е пълно безумие. Някаква висша форма на наказание, но ти си го решаваш това. Аз обаче искам да кажа, че изключително много ме бива в кухнята, когато става въпрос за сладки неща. Искаш ли да пробваш? Не. Една стара практика, между другото, една моя приятелка, която кулинари се премести в Австрия, беше много-много пълна. И много дълги години и се събра с един много готин пич, който също е по-пълничък. Реално, когато се видяхме преди 2 години, с течение на... За малко се бяха прибрали тук в София и двамата бяха финни като струни. И то защо? И двамата в момента са доста завършени кулинари в Австрия. И те казаха нещо, което... Мисля, че е вярно, ти ще кажеш дали е вярно. Когато готвиш, очите ти се хранят и реално нямаш толкова остра нужда да хванеш след това и да изядеш всичко, което ти е по пътя. И те това казаха, откакто станахме кулинари, много по-малко сладко ядем, очите и сетивата са ни нахранени и ни остава удоволствие да ги направим, да ги завършим и оттам нататък сме спокойни. В моята практика такива хора са завършени от към... Това са хора богати на идеи, които са така много балансирани, емоционално стабилни, защото има и другата крайност. Има готвачи, които се наслаждават на това, което са направили чисто вкусово. Те искат да го опитат, искат да гарантират, че усещат сетивата всичко, което са направили. Тоест има естети, има и физиологичния аспект да усети тази част. Така че съм виждал и двата полюса. В същото време обаче не знам ти дали си се замислял и дали си даваш сметка колко ужасно много калории приемаш, докато готвиш, опитвайки това, което приготвяш. Да видиш дали е достатъчно добре на сол, да видиш дали трябва да му се добави още нещо. Да си хапнеш, е тук само е това резенче кашкавалче. Аз за това не готвам. Ти директно, докато опитваш, то готвянето приключва. Да, има една чисто диетологична перспектива. Бадемче да хапнеш, тялото влиза в храносмилане. Стомашни сокове, ензими, слюнка, всичко, всички перисталтики и всичко започва да работи. Автоматично за един кулинар, понеже повдигна темата, за един кулинар, представи си този човек 24/7, се занимава с това нещо и
реже, прави нещо, остава, той го фърля в бездната, опитва и така. Това е 24-7. Вероятността е един готвач, кулинар и занимава се изобщо в кухня. Да успее да балансира калориите си е много, много минимална. Това по принцип се прави, или моите съвети към такива хора са да имат много солидни навици от към основна закуска, обяд и вечеря. Когато ти си нахранил тялото на физиологично ниво, емоционални такива стресови ситуации са много с нисък ефект. И другото, което е това, което е несъзнателното хапване, изчезва, защото той стомахът ти е пълен. Не те предизвиква тялото да се ангажирам постоянно с консумация, щипване по-малко. Доста по-добре се справят, когато балансираш навика на закуска, обяд, т.е. да са солидни навиците на хранене. Добре, обаче тук идва много бързо рязката разлика мъже-жени, поне според мен. Защото аз имам период, предполагам всяка жена, период в месеца, в който просто знам как ще прозвучи, ама разбирайте го по правилния начин. Остата ми е гладна. Корема ми не е гладен. Аз съм се нахранила, но искам да се наситя на някакъв много ярък вкус, който никога не мога да достигна. Това е в рамките на едни 3-4-5 дни, в които наистина съм абсолютно бездънна яма, въпреки че корема ми категорично не иска да поема толкова много храна. Не знам, при мъжете може би го няма този период. Защо си мислиш, че го няма? Не знам, затова питам. О, има го. Ние живеем в цивилизация, която е наситена на емоции. И бомбандирани всеки ден, емоционалният аспект на храненето, предвид факта, че храната доставя удоволствие, допамини, ендорфини и така нататък. Преди този факт, ако си ниско долу под една или друга причина, under the wear, както го казват американците, означава, че ще търсиш най-близкия източник на емоция. Кой е най-близкият източник на емоция? Храната. Това, като бъде добавено към социалния аспект, глъч, приятели, купон, това са две взаимно свързани бомби, избухват кардинално, най-вече около паласки, коремче и така нататък. Но и мъжете го имат. При дамите чисто физиологичния аспект, в който ендокринната система се балансира, това е физиологичния аспект. Но емоционалният е много по-силен. Имам клиенти, които са изключително податливи. Имам и такива, за които храната е механичен процес. Буквално няма никаква разлика какво е на масата. За тях храната е загубено време. Това е изключително... много лесно се работи с такива хора. Много лесно. Но пък емоционално трябва да са много стабилни. Много стабилни. Защото това е една симбиоза. Аз съм обратната крайност. Имаш другото нещо, което може би заради това и посягам често като радиоводещ, посягам към темите за зависимости. Защото, нали, всеобщо признатите най-често са алкохолна, наркотична. В последно време се признава и тази, която е пристрастяването към компютърни игри, но аз лично, когато живея в Германия, бях качил много сериозни килограми. Даже всъщност в средата на миналата година все още бях в едни килограми, които са много над тези, които са въобще да се чувствам окей, пък камо ли да изглеждам добре. Аз съм точно този принцип на хранене. И то е, в един момент просто усетих как е форма на самонаказание. Тъй, че да, това ти е лесния вариант да ме спънеш през следващия месец. Но много беше странно как, когато си споделям с близки мои приятели, с които се познаваме, кътните зъби. Първоначалната реакция е глупости. Ти винаги можеш да спреш да ядеш. Сега просто в момента си се наял, нямаш проблеми. И в един момент, особено сега, като почнах да спортувам малко по-често, усетих как наистина нещо, което елементарно са ми казвали треньори, с които съм работил. Ако хапнеш повече, изморявате, доспива ти се. Не можеш да се движиш. И сега в момента го усещам, но аз съм от тези, които се подават. Аз спокойно мога да кажа, че имам зависимост към храната и то е по-скоро с такава самонаказваща се цел. Не ми е вкусно, но просто не спирам. Значи храната, термичният ефект на храната, за да бъде обработена една храна, в зависимост от нейната комбинативност, как е комбинирана, може да увеличи нуждите от енергия на организма, за да го храносмила между 10 и 30%. Сега си представете 40% от КПД-то на вашето тяло, от енергийните му запаси са някъде другаде.
Затова усещате тези, нали, пикове, спадове и така нататък. Тоест тук е много важно, за да контролираш тези процеси, да е храна, която бързо се обработва или не пречи на организма от към процеси, но да е достатъчно питателна, защото веднъж нахранен е много по-малко вероятно, нали, до някакъв лимит, е много по-малко вероятно да се експонира в посока бинч-итинг или сериозно нагъване. Да, за това са навиците, за това е плана. Нали? Никой не казва, че няма да има тези ексклузивни моменти. Никой не казва, че няма човек, който в този момент се е спънал, не се чувства добре, има нужда от външна подкрепа, от емоционално нещо, да отпуши под един или друг начин, както сам каза, има много зависимости. Но храната е най-слабо коментираната от тези зависимости, а е най-разпространената. Можете да го видите навън по улицата. Погледнете децата, погледнете хората, погледнете реакцията им. Но това си има и своята физиологична обосновка. Ние сме програмирани да търсим храни, които са богати на калории. Това от еволюционна гледна точка е заложено в човешкия организъм, защото сега си представете, не сме цивилизацията, която сме в момента, има нищета. Веднага, щом вие намерите коренче, листо, коричка, медена пита, някъде там нещо, ще се нахвърлите 100%. Това означава оцеляване. В момента обаче ние сме в цивилизация на изобилие. Къде в природата имате 45 грама продукт, който е 500 калории? Намерете го. Предизвиквам ви. Невъзможно е да го намерите. Никъде в природата. Най-наситените калории, вие казвате, нали, извлек там от зехтин, защото, нали, мазнините са най-наситени, но това е извлек, това е предизвикан процес, концентрат и така. Едната маслина, колко маслини трябва да изядете, за да, нали, се случи това нещо? Та ние сме, нали, цивилизация на изобилие, която спъва тоя целия процес, защото ако няма осъзнато мислене и осъзнато решение какво и защо слагам на масата си, много лесно експонират калориите до степен на необратимост. Калорията си е калория. Тя ще бъде, тялото ще я заприходи за черни дни. Отново от еволюционна гледна точка. Това е зимния сън на мечката. Идват гладни месеци, идва студ, идва... Има ли изобилие на храна? Веднага. Но сега сме цивилизация, в която ние шофираме коли с подгряване на седалката. Ние дали имаме едни 3-5 км на ден ходене в добрите, нали, дни? Къде е енергоразхода? А този енергоприход? И все пак тялото работи с аденозин трифосфат. Това е основната единица на енергийна работа на организма. Тоест всичко се свежда до тази молекула накрая. Тя се взима от калориите и от макрохранителните компоненти, които ние приемаме. Това са мазнини, протеини и въглехидрати. Приети в нас, тялото няма да ги изхвърли. Това, че ви продават продукти, карблокер, не знам си какво и не знам си що, тоест, едва ли не, аз съм кошче за буклук, дай ми го това да си хапвам, пак то какво става натам по системата. Та разбираш тая зависимост, в която се намираме в момента, и е осъзнатост се е нужна. Защото когато осъзнат човек, знае си нуждите, знае къде иска да отиде, може да направи план, по който да стигне там. В този смисъл, твоята работа колко психологичен елемент има? По-големия. Да мотивираш човек да промени навиците си, което е едно от най-трудните неща в живота, е за мен най-основната задача, когато дойде. Много са мотивирани хората с проблем. Когато има физиологичен здравословен етикет, са много мотивирани. Но когато са млади, когато все още дисфункциите не са придобили кардинален отзвук, мотивацията трябва да е много сериозна, за да може да им обясниш на разбираем за тях език защо, какво следва и ако поемат по този път, какво ще им донесе. Хубавото е, че ако успеш да задържиш 4-5 седмици този човек на
това, на този план, усети разликата, види къде е. Дори да сгреши, да поеме под крива линия в друга посока, той иска обратно да се върне там, когато е ставал с енергия, лягал е, пълноценно е спал, чувствал се е добре, целият ден е с пълни жизнени сили. Той ще го търси това нещо. За съжаление обаче, новия навик предизвиква, изисква много време, за да бъде изграден. Има на подсъзнателно ниво, има определен процес, който е познат в психологията, има един тригър, който отключва навик. Тоест има някакъв ключ, който като штракне, отключва навик. Това са ситуациите в деня. Ето пример с кафето. Идвам в офиса и презумпцията е, че седнали на бюрото, аз трябва да помириш и усета кафето. Тоест ключът е, идвам в офиса. Това предизвиква една каскада от реакции. Тоест има отключващ процес, има действие, има заключение. Заключението, аз съм в работен цикъл, чувствам се добре, кафенцето си ми влияе супер и тъна. Такива са всички останали процеси от ежедневието. Такъв е и спорта. Всичко е в тази посока. Примерно, нямаш сили днес, или си изтощена, или си в онзи период от месеца и не искаш да стигнеш до фитнеса. Обаче знаеш, че след фитнеса чувството е, или залата, или там каквото правиш, чувството е супер. Ако навика е там изграден, ще можеш да пребориш блокадата. Ако не е изграден, вероятността да шикалкавиш, да искаш да избегнеш е много голяма. Но това чувство, което е там, рано или късно ще те връща към правилната посока. Това, което си усещала по време на добрия период на твоето тяло. И повечето хора, които идват, винаги правят препратка към предишен период, в който се чувствали много добре. Абсолютно. Това е задължително. Иначе съм чувал всякакви цели. Тук малко правя препратка и вметка, за да разберете чувство. Имам хора, които, дами, които казват, искам, имам една рокля, седи там в този гардероб, искам отново, да. Имам пръстени, имам с всякакви такива, нали, от бита и битовизмите неща. Имам и много по, нали, кардинал. Един каже, тая плочка там отдолу не съм я виждал никога. Искам да я видя, нали. Всякакви такива, нали, много дистантни, много разноправни, но интересни задания. Така че си помислете. Да, обаче не е ли много лесно, поне на мен ми е много лесно да се върна обратно към старите неправилни навици. Каза, като стигнеш до онзи период от месеца. Реално погледнато на мен, женския период от месеца, когато съм в цикъл, не ми пречи да отида да тренирам по никакъв начин. Може би има два дни в този период, които предполагам не е най-добрия вариант да сляза в залата, въпреки че дори тогава мога просто да походя малко на пътеката. Но има ситуации, в които това ми е много удобно извинение. И аз го ползвам, защото знам, че то е валидно извинение. Не, в цикъл съм, не е добре да влизам в залата, защото мога да направя кръвоизлив, да стане по-тежко, няма да се чувствам добре, ще нацапам, ще изложа, ще остана вкъщи. И е удобно извинение, на което много лесно мога сама да повярвам. Как се бори това лесното връщане към лесния начин на живот? План график. В неговия случай, неговото извинение, стресиран съм в момента, искам тази храна, която ме успокоява, или съм в правилната компания, те подбудиха тая реакция. Винаги го има това извинение. Няма, поне аз не познавам човек, който под една или друга форма не се е пуснал към едно или друго извинение. Всички търсим лекото и мекото в дадени моменти, но когато имаш цел и начертаеш план, следвайки плана, ти си малко като робот, математик. А плюс Б е равно на С. Какво трябва да ям днеска? Ако почнеш по плана, той ти е там, започваш да се храниш по този план. Със спорта по същата задача. Ето сега при вашия конкретен случай ще има едно съревнование. Това може да е огромен мотиватор. Този мотиватор, ако го задържите адекватен период от време, ще даде кардинални промени. Но един навик, за да стане вкоренен, той да е вече в почвата здраво, за да расте стъблото нагоре, му трябва сериозен период от време. Не може хората да започват диета за 10-15, детокс за 6, някакви такива неща, които... Кво значи детокс? Как ще предизвикаш ти детокс с чай? Това е абсолютно абсурдно. Няма такова нещо. Имаш точно определени органи... Няма и органи... вълшебни билки.
Билките са вълшебни, несъмнено. Но ето ти и красотата на природата. Тя не работи екстремно. Тя работи с време. С това, което си говорим, че трябва да дадеш технологично време на процеса. При билки, при добавки, това е период. Тялото насища, реагира, адаптира. При фармасютика, всичко, което е фармакология, там са силни. Там функцията на подобно нещо би била при тежките ситуации да има вмешателство, за да спаси живот. Да, нали. Но когато говорим, че на теб навиците са ти лоши, да се опитваш с хапче да си решиш нещо, което изконно е сгрешено, е напълно изключва логиката на човек. И всички тези неща, които, ето примера с нашумели, кето и така нататък диети, от 2000-та година насам няма нищо друго, освен нисковъглехидратна диета в друг целофан. Нищо друго няма. Причината, която хората не знаят, е, че спирайки въглехидрата от приема на човек всеки ден, спираш, понеже за прихождаването в организма на въглехидрат са нужни между 3 и 5 грама вода, ти спираш и водния приток. И хората виждат рязка промяна на кантара. Но това не е мъзнина. За да изгориш мъзнина си е физиологичен процес. Това нито става в сауни, нито става в парни бани, нито става като спреш въглехидрата. Трябва да си в калориен дефицит, трябва определени неща да бъдат спазени, за да имаш този резултат. Това не е магия, не е изпарение, мъзнината не се изпарява, не се поти, не се поти с шушляци. Това всичкото нещо се случва, нали, язък. Тък му си мислех, да. Но това е ензиматична реакция, влизат мъзнините в кръвообращението, отиват в работната тъкан, може да е мозък, може да са органи, може да е мускулатура, влиза в тази тъкан, влиза в клетката, влиза в митохондрията и бива окислена в една от двете реакции, или крепцикъл, или електронтранспортната верига. Друг начин, да, липосукция. Но отново навиците са там, ти си прави липосукция, навика е там, ще намери друг изблик. Това е. Не, че искам да вляза в мъжко-женската тема, въпреки че при нас винаги е хубаво застъпена, но едно от най-стандартните извинения и обяснения и логика обикновено е женска. Соча към Диана Костова, защото преди няколко месеца тя беше от този тип. Аз не се храня, така ще сваля по-лесно килограми. Има ли нещо вярно в това? Или защо го казвам? Защото сега в редакцията в радиото, защото аз преди 6 месеца бях 93 кг, сега съм 83. Не се хваля, просто имах нужда да ги махна. Абе, хвали се. Ма няма лошо похвали. Така да е, но непрекъснато в редакцията ме базикат. Както винаги са ме поднасяли, когато съм го правил това. Аз свалям ядейки на често. През 3 часа горе да охапвам. И другия коментар е, аз като не се храня, ще сваля по-лесните килограми. И ти как така ги сваляш с храна? А това беше едно от най-разумните неща, които ме научи. Всъщност малко преекспонираш човек. Моята версия, за да изградиш по-хубава твоята. Това не е вярно, не. Истината е, че когато се запознахме с Стоян, аз влязох в не спорна дискусия с него на тема закуска. Аз съм от хората, които никога така съм израснала, не сме имали някакви класически семейни... Сега си захароса нейната версия. Семейни, разбира се, това ти захароса твоята трябва сега да... Ами аз исках да попитам за стандартното женско клише. Аз не се храня и свалям. Защо само женско? Защото по-рядко срещаш мъже, които ще кажат, аз няма да се храня и така ще сваля килограми. Не закусвам. Такъв е бил навика в моето семейство. Ние не съм израснал семейство, което да е свикнало сутрин да седнем заедно, цялото семейство на обяд да седнем, на вечера да седнем. Всеки един от нас е бил в много динамично ежедневие, тъй като моето ежедневие и днес е много динамично. Сутрин като стана, приоритет ми е да се оправя много бързо и да изчезна за работа и тогава закъснявам. Закуската ми е загубено време за нещо, което не изпитвам нужда да правя. Аз не се чувствам сутрин гладна. Да, искам да си изпия кафето. Кафето съответно ме кара да се чувствам още по-малко гладна. Моя организъм така съществува. Респективно, когато закусвам, пале се чувствам... Пале на две цигари, за да тушират тем глада. Да, с кафето. И тогава наистина не съм гладна. Респективно, когато закусвам, се чувствам виновна към себе си, че приемам храна, от която аз нямам нужда. Т.е. приемам калории, от които нямам нужда. Та история не стана по-захароса, на която тя разказа. Това беше и дискусията, в която влязохме с Стоян. Моля те, твоето обяснение на моя казус. Вече закусвам спокойно.
Хората поглеждат само едната страна на монетата. Това не е просто калории. Храната не е просто калории. Хора, разберете го. Храната е всички жизнени компоненти, витамини, минерали, фитонутриенти, пребиотици, фибри и така нататък. Макрохранителната верига, всичките 22 аминокиселини, всичките фосфолипиди, масни и така нататък. Всичко това е необходимо, за да може вашето тяло да работи. Всяка една органна система има нужда от малко в повече от едни компоненти, но общите задължителни. Базата на живот на всяка една клетка ти е вода, кислород и аденозин трифосфат или глюкоза, смисъл това. След това имаш 56 минерала, 16 витамина, 22 аминокиселини и нали, веригата расте. Това ти е базата. Има много по-натам, но това ти е базата. Без тази база тялото изнемогва. Черният дроб не си върши функциите от слънцеядство и така нататък. Има нужда от хранителни компоненти, нали? Кафето по мен. Едното, да. Кафето ще отворя една скоба след малко за кафето, но ако не захраниш организма с компонентиката, с която говориме, натоварваш тялото ти да извежда, преработва всички тия компоненти, за да ги изведе от някъде. Да, черният дроб е страхотна лаборатория за тия неща, но ти го натискаш. Ти го караш той допълнително да работи. Но пък идва един момент, в който няма откъде да вземе тия ресурси. Защото ти, ако имаш, да кажем, закуска, обяд и вечеря, елиминирала си закуската, от 100% хранене, 30% и 3% ги няма. И остава тялото ти да снабди всичката компонентика в две храния. Да, възможно е. По принцип е възможно и в едно. Но имай предвид сега, че живеем в модерната агрикултура с модерното животновъдство. Всичко е напомпано, обработено, бедно на хранителни компоненти и т.н. Откъде ще ги вземеш ти тия хранителни компоненти? В момента хранителната стойност на едното ти броколи, на едното ти месо и така нататък е средно между 40 и 60% по-ниска от 80-те години на изминалия век. Откъде ще го вземеш това нещо? С цигара, с кафе? Няма как. И след време започва при жените коса, кожа, цикъл нередовен, почват някакви изблици, някои преминават в паника, атаки, други преминават невъзможност да работи организма както трябва и така нататък. Това е едното. Тоест, трябва да се гледа на храната като жизнена сила, като необходимостта на това тяло да функционира така, както природата е заложила да функционира. Ако не го правиш според природните закони, рано или късно ще ти подлее вода. Той е навик. Ти защо не го усещаш? Навик отново. Ти си го изградила. Това е нещо като този сигнал, който коментирахме. Той се включва и реакцията. Реакцията е аз закъснявам, защото никога не ставам по-рано, за да мога си направя закуската. Ставам, фърн, так, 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 кафето и всичко стартира. Това е моят ден, но това е навик. Не значи, че това, което ти правиш, е с позитивен ефект за тебе. Това, че работи до тук за тебе, не значи, че сме го проследили, видяли, че наистина е така. Епикризи, кръвни картини, анализи, тяло, енергия и така. Защото тялото ще подава по много малка дисфункция с времето. Ако е остра, това вече е патология. То е развило някоя болест вече. Нали? Когато обаче са тънки такива детайли, които заради забързаното ежедневие не им обръщаш внимание, могат да минат и десетилетия преди нещо конкретно да се случи. Ако обаче го захраниш, примерно в неговия случай, той с такова често хране буферира емоционални изблици. Затова работи при него. Примерно, на мен не ми е нужно да ям много често, за да свалям или ако искам нещо да постигна, нали? Не ми е нужно, защото нямам неговия характер, неговите навици и така нататък. Но при него е сработил преди факта, че когато идват на често, мозък какво си каже, нали сега яде, пак ли да сложа нещо в устата? Това е психология, нали? Докато при тебе, ако я много, има експозиция, нали? Да. Целта е тази експозиция да я лимитираме. И си мислиш, режа едно цяло хранене и то работи. Даже две мога. А, така. Обаче ти не режеш просто калории. Давам пример. От 2000 калории, ако срежеш половината, 1000 ги елиминираш, това не е просто елиминация на половината калории. Защото в тия калории се съдържат и хранителните компоненти. Ти елиминираш и всичките хранителни компоненти. Кафето няма, нада, зиро, нищо няма. Това е стимулант. Той кара твоето тяло да изведе от някъде енергия. Не е обратното, не ти дава.
реакцията е следната. Кофеина влиза, минава много бързо порталната вена, отива при надбъбречните жлези, стимулира ги, следва адреналин, норепинефрин, то отива в черния дроб и казва: пич, дай на Диди енергия, защото не е яла, станала е набързо, в редакцията е какафония, деца, мъж, лудница. И това правиш ти. Но черният ти дроб няма свободно циркулираща енергия, защото не си закусила. Той трябва да изведе от някъде енергия. Допълнително го караш да работи. Разбираш ли? Това е стимулант. Това не е нещо, да кажем, да вземеш богат продукт на минерали, витамини, който да допринесе с нещо твоето тяло. То просто стимулира твоето тяло от някъде да изведе. Да, има плюсове, има есенции, има, нали, извлеци, хубави, полезни антиоксиданти и така нататък, но когато е направено в адекватен цикъл, е още по-полезно. Защото в неадекватен цикъл е деструктивно. Та в случая ти трябва да погледнеш храненето си като извор на живот, на кожа, на цели, нали, на това. А ти трябва да го погледнеш в посоката на как да балансирам кръвна захар, защото кръвната захар играе или емоциите също играят. В, нали, това е вече друга посока, която трябва да бъде погледната. Дистантни сте много, което е много красиво, защото ще позволи за много така цветни експозиции на хранене, на реакции, на крайни резултати. Ще е много интересно. Ще се сбият? Че това не е важно. Ако и решите, може. Ще стана изключително емоционално уравновесен. Не знам дали това ще е добро за подкаста ни за напред, но пак ще е нещо. Не, ще станеш в пълен контрол. Знаеш ли колко много искам? Ама смисъл, наистина го искам, защото факт е, че тези неща си ги усетих и да, в един определен момент може би се казва, ти прекалено много се фокусираш върху собствените си проблеми, това може би слага лупа върху тях и ти правиш някакъв незначителен проблем, много по-голям отколкото е. Но аз усещам, че ти го каза, смисъл и тя го каза, в секундата, в която имам адски много стрес и буквално е отвратителен ден, в който нищо не върви, прибирам се вкъщи, най-лесното нещо е просто да хвана, смисъл да мина през магазина, защото вкъщи гледам да няма такива неща, за да не се изкушавам и да си готвя и да си правя нещата, които са полезни. И добри за храна вечер. Но минавам, взимам си най-вредните възможни неща, сядам и буквално е, ама смисъл, до откат. И в последно време просто единствено нещо, което правя, като ми мине такава мисъл, минавам през къщи, взимам си най-ниците, просто нещо, което правя, бия по диагонал към фитнеса, гледам да се сложа музика максимално бързо да се изключа и някак си успявам да го туширам, но не всеки път става. Но това е с воля. Тук е външен стимул отново. Ти волево се опитваш да пречупиш навик. Защото този път към магазина е ясно отъпкан. Ти си го правил многократно. И съм сигурен, че ако те попитам, ще ми кажеш, че ползваш приблизително еднакви продукти. Да. И търсиш. Това означава, че това отново е ключа, отключващ твоята реакция. Това е подсъзнателният процес. Не можеш да изтриеш ключа, който отключва реакцията. Можеш да промениш как реагираш на реакцията. Това е в психологията е зададено. Там се опитваш да промениш как тялото ти реагира на провокирания стимул. Не можеш просто да го задраскаш. Ние, примерно, не можем да кажем от утре кафе не пием. Ще можеш за месец, може би, от воля, но след това ще се върнат. Трябва това нещо да бъде заместено с нещо доставящо или балансиращо твоето психологично състояние. Стане ли, новия навик ще бъде изграден. Това трябва да ти е посоката. Факт е, че и двамата в последните месеци сме поели по различен от един от друг път, но и различен от навиците, в които сме свикнали. Той започна да тренира и да си преценява храненето. Аз започнах да тренирам и да включвам закуска и обяд и да премислям кога какво ям. И понеже аз също видях гигантска разлика, и тук не е защото трябва да го направи много напудрено и захарно. Факт е, че аз август месец започнах да виждам, че ми пада косата. Кожата ми беше жестоко зле. До степен, в която аз никога няма да си позволя да изляза по потник, защото ми излиза акне, защото кожата ми е много суха на други места. И никога не съм си давала сметка, че това е заради не спя, не ям,
има много хаотичен начин на живот по отношение на здравословното ми състояние. Започнах да тренирам, започнах да закусвам, обядвам и вечерям. И за първи път, минали последните два месеца, косата ми спря да пада. Почнах да се замислям, мога ли поне леко изрязан потник да сложа. И нещо, което никога не съм смятала, че е вързано с хранителни навици и спорт. Освен, че наистина имам много повече енергия, което е ужас за хора, които работят с мен. Цикъла ми се промени и то в по-добра посока. Винаги съм смятала, че моят цикъл е много дълъг, много нередовен и просто това е положението. Всъщност се оказа, че още не е така. И последните два месеца изключително много се изненадвам от начина, по който организма ми работи. До степен, в която почнах да се проверявам добре ли съм, да проверявам, да си правя тестове за овулация, да ходя на гинеколог и да питам всичко наред ли е, защо този цикъл идва толкова на време, защо е толкова кратък, защо не ме боли, какво се случва. Сигурно има някакъв проблем. Да, между другото, много е странно усещането, в което сме се вкарали очевидно, не само ние двамата. Когато нещата вървят нормално и влезеш в някакъв нормален ритъм и тялото ти се чувства добре, ти си кажеш, сега има нещо. Какво ще се случи след това? Тук има нещо гнило, може би ще има проблем малко след това и почваш да се услушваш откъде ще излязат пробойните. И понеже ние сме направили първата крачка, която очевидно е най-трудната. Първата крачка да решиш, че ще променяш навика си, особено когато нали, все пак не си с навици от вчера, е трудно, обаче пък наистина аз мисля, че и той. Е така се взе като решение. Да, той е процес, ти си го мислил, бил си недоволен в себе си, в режима си и така нататък, но си имал оправданията. Днеска съм в цикъл, днеска ме мързи, днеска много работих, уморих се, айде утре. Но като дойде това утре и като видяхме, че след това утре се чувстваме по-добре, някакси искаме да го поддържаме това. Факт е, ползвам си удобните извинения. Днеска съм в цикъл, има и мое извинение. Но ми става все по-трудно да си повярвам на тези извинения. Така че, ако ще поставяме някакви цели, предполагам, че в топ приоритетите на двамата е да видим колко можем да сме дисциплинирани и да си ползваме волята, докато стигнем до това, този начин на живот вече да е навик. И всъщност, тук е един въпрос, който от самото начало искам да ти задам, защото си оговорихме в предварителния разговор. При мен също беше момента, в който усетих, че започвам да имам проблеми. Астматик споменах ти, като се качвахме бях и с наднорменото тегло просто усетих наистина, че ми се върна едно задъхване, което ми от детските години ми го няма. Чукам на дърво и никога да не се върне. Колко често, изключая професионалните атлети, които идват при теб, колко често идват хората, които всъщност нямат много сериозен здравословен проблем? Които просто искат да променят, които просто усещат, че имат нужда или по-често се случва хората, които вече наистина здравето казва не можеш да продължиш по този начин. Наблюдението ми е следното и така съм доста сигурен в думите си. На нашата нация липсва хигиена на здравето и за съжаление по-голямо е процент, даже огромния процент са вече при проявена симптоматика или заболяване. Много малка част от населението идва за баланс, за навременна реакция, за превенция, за постигане на висока цел, която е чисто жизнена за него. Не говорим високо спортно майсторство, говорим за жизнена цел. Да изглежда по определен начин, да се чувства, дори мозъчно да бъде по, нали, чистота на мисъл, на всичко да, нали, да е както трябва. Много са малко, изключително малко. От хилядите хора минали, това са десетки. Шепа, буквално. 90%+ проблеми. И там имаме ни 5-8% сериозните атлети на България, с които работим усърдно за резултати. Там вече резултатност се гони. Там е процентно да го качиш на стълбицата. Да. Да. Добре, аз предлагам ние да си поставим нашите цели, т.е. да кажем какви са нашите цели в този епизод. А според зависи от това какво покаже машината, може би в следващия епизод да чуем какви реално ще е добре да бъдат нашите цели и оттам нататък вече да се впуснете заедно с нас в приключението, което ни очаква следващия месец. Не знам, защо ми се потият ръцете от вътрешната страна. Не. Пак казвам, че... Топло е този ден от месеца. От вас ще зависи кой от двамата ще спечели в това предизвикателство.
Вие сте тези, които ще кажат Митко или Диди се справя по-добре. Финала обаче ще го сложи Стоян след няколко седмици, когато в крайна сметка пак се качим на машината и видим реалните резултати. Имат салфетки, сузи, сузи, сузи. И като зайчета в зоо. Кръв, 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 кръв. До горе апаратурата има баня. Нищо случайно няма. При нужда има и хартиен сет. При нужда има и душгел. Така че... Ladies first. Аз предполагам, че и двамата имаме две еднакви цели. Ти ще кажеш дали е така. Първата е... Да направим ръсно на другарче. Да. Добре, и три. И второ. Даже тази една... Да, първата, окей. Да се справя по-добре от него и да го прецакам. Да го убедя да ми пробва най-яката торта, която правя. Която е брутална калорийна бомба. Факт е, че правя много хубави торти, между другото. Да. Коледно парти. Коледно парти, което ни е то факт. Е! Зиро. Екипа ям. Ще страдате, докато аз ям торт. Победоносно. Между другото, много ми е любопитно. Може ли, Митко, може ли сега да се насочиш към другия Митко? Розов, ти би ли се включил в предизвикателството с нас? Не, естествено. Защо? Защото не искам. Защо? Защото ще отслабна. Как защо? Природата си пази ценности. Аз съм постигнал идеална прегла форма. Защо трябва да я развалям? Би ли се включил в това да ни помагаш да се надцакваме? Сиреч да си правим ръсно, да. Джекас, няма проблем. Да. Аз заспазвам диета. Добре, но обаче предлагам веднъж в седмицата ти да се опитваш да ни прецакаш. В смисъл да идвам да готвам вас. Това ще има обратния ефект. Между другото, аз само съм чувала, че той готви. Добре, че можел да направи онези бургери, онези хамбургери, които са познати от Макдоналдс. Мога ли да го кажа? Не. Ако не, тогава от онази марка Смътъл. Да, тя е моя. Тя от Митко идва. Да. Че може да ги направи толкова вкусни, колкото са там. Супер. Аз мога да правя много по-вкусни. Целите. Предсака и другарче явно е първата цел, която споделяме. Най-емоционални сте там. Значи ясно. Давайте се я на там. Навик. Изграждане на твърд навик. За мен със сигурност е това. И третата е, много ясно, искам да изглеждам добре в тялото си, искам като отида на плажа това лято, всички си казват, вау, и тя има две деца. Това е, искам да изглеждам така, добре. Това не е ясно дефинирана цел. Последната. Yes! Искам ясно граници. Дефинирана цел, за да можем да я сложим и аз да работя такова с конкретно. Гръбче, такова дупа. Примерно, пишно, искам да сваля 4-5 килограма мазнини. Да тонизирам мускулатурата, ти си преценяваш. Но това е точна цел. Това да изглеждаш добре, за Димитър ще е едно, за Иван ще е пето, за мъжът ти ще е шесто, за децата ще е седмо. Нали? Добре, че са децата, те сякак ме харесват. Така че дефинирай. Дефинирай ясна цел. Добре, значи със сигурност очевидно иска плочки на корема. Да. Доколкото, знам, доколкото това е здравословно. Не казвам, че искам да имам жесток фаянс на корема. Искам да имам хубав корем, като чукам реле. Като чукнем да си изпекат. И дар, естествено, че и аз като всички други хора. Игнор. Кръв. Естествено, че аз искам да видя тези долните плочки. Или поне да видя прибран корем. Ти не искаш ли? Казвам момичето, което има прибран корем. Не, аз имам относително прибран корем и горните вече се виждат. Но тук долу ми стърчи корем, много по-бъркачно. Справка едно странично предизвикателство. Камена Липиев ни гостува преди няколко епизода. Те в момента са в друго предизвикателство на тема плочки. Да, те, че Диана има под предизвикателство. Да, тя работи ама с... ги връзва. Връзва ги. Тя затова сега в момента преплита си. Да, разбира. Играта е много нива. Дълбока. Аз съм по-стрейтфорвард. Тя е работи. Давай да чуя твоя стрейтфорвард. Ти имаш ли още нещо да допълниш като... То това беше... Бич боди... Бич боди... Ами да, не искам да си стегна тялото. Искам да нямам висящи моменти по тялото. Висящи моменти. Сквиши. Не искам да има сквиши. О, как се казваше? Франк Медрано.
Имаше един много, в смисъл, то е ясно, че много дълги години тренирал и мисля, че е професионален атлет. Но сега се върна към клишето, което ти каза. Имаше един момент преди години, в който най-много ми допадаше едно. В смисъл, бях някъде около 87 кг, сега в момента съм 83, с значително по-добра оформена и по-релефна мускулна маса, което много бих искал да имам. Но по-важно от 16 реда плочки и свръхрелефна изчистена фигура, което ако може да се получи, супер. Но не. Значи тук ще направя препратка към един предишен епизод, в който той каза, че в крайна сметка ходи да тренира, защото иска да изглежда по-добре в леглото гол от другия човек. Едното нещо, което наистина много ми харесваше, че имаше такива тренировки, които са направени за Navy Seals в щатите, такива предизвикателни, които наистина тренираш за издръжливост и си издръжлив, имаш опцията да се набираш повече, да тичаш повече време. Буквално есенцията на това, което бих искал да постигна, ако може да се комбинира прекрасно, но да си вдигне издръжливостта. Защото като цяло през годините, аз и другия проблем, който мисля, че се види горе на машината, имам проблеми с това рамо, от претрениране, от грешно трениране, имам проблеми с лактите, имам проблем с коляното. Имам от много такива... Не от възрастта, по-скоро с късани коленни връзки, в които капачката ми отида отзад и после... Искаш ли да влеземе в кръв в глад? Така. Нали, да не акцентирам прекалено. Тоест млада душа. Но, млада душа е. Така е, за моите 42 години страхотен пластичен хирург. Но наистина това ми е основното. Да си вдигне издръжливостта, да мога да боравя със собственото си тяло. Едно от най-детските неща, които мога да ти кажа, да мога да направя това отскачането от гръб, да скочиш на крака. Да. Ето такива неща. Смисъл да си да дигна издръжливостта. Искам да си усещаш тялото. Окей. Относно издръжливост, за този период от време ще можем да имаме ефект. Относно възстановяване на травматология под въпрос, защото не знаем причинно-следствените връзки, колко е сериозно положението, дали е дисбалансирано на база скелетно-мускулна маса или е неврологично. В смисъл там е малко много по-дълбока. Но като цяло експлозивността, силовата издръжливост ще има подобрение за такъв период от време. Относно твоите цели, Диди... Строго специфични. Изграждане на навик за 4 седмици със сигурност ще си положила, но трябва да го задържиш в последствие поне още толкова, за да е стъпил здраво. По принцип 60 дни е добър, така, да го кажем, количествен процес. Искам сутрин като стана, дори днес като станах, не исках да ям, нямах време и въпреки това как добра е да поне един банан. И като хванах банана и се замислих, не, това са ужасно много излишни калории, въглехидрат, защо ми е това, не може ли да хвана нещо друго, обаче ако хапна малко ядки, да нямаме заситат, само ще ми отворят апетита повече, сутрешното ядене ми е голяма драма и то е наистина на психологично ниво, че е нещо, което ми е излишно и аз си товаря повече. Ако, приеми го така, ако ние сме го изчислили за твоите нужди, не е излишно, то е точно за теб. И за твоите нужди. Ще балансира кръвната ти захар, ще даде енергия още от сутринта, ще има време тялото и кожата и всичко да поеме тия хранителни компоненти. Приемаш го от тази гледна точка, защото щом толкова дълги години е било буферирано, стопирано и така нататък, вътрешното терзание ще е там. Но поглеждайки го по този начин, няма как да експонираме теглото при положение, че следим калориите. Следователно, този ти страх е в кошчето за буклук. Оттам нататък искаш стабилитет, цикъл и така нататък. Това се прави с адекватни хранителни калории и нутриенти, плюс балансиране на кръвна захар. Ако ям сега, па не ям, па прескачам, играе кръвната захар. Когато има стабилна основа, поне три хранения, тялото балансира много добре кръвната захар и няма да имаш проблем. И другата ми цел е да се стегна. Това иначе е тренировъчен плажното процес. Тяло. Да се стегна. Това е тренировъчен. И като всяка жена, ако може, не е така. Най-интересното нещо, което тя ми е казва и пак е нещо, което съм чувал от повече дами. Не искам да го кажа с генерализиране, но винаги е най-големият страх и на мои приятелки през годините е сега ако вляза да тренирам силово, изведнъж ще направя дефинирана здравия...
И това не мога да го разбера. Иска да махне това, но същевременно с това обаче не искам да има, не искам да има релеф, нали, да стана като нези. Ако това беше толкова лесен процес... Слушай, много внимателно го слушай. Просто попивай. Това, ако ставаше така лесничко, цена нямаше да има. Аз обаче съм от хората, които нямат проблем с това да имат релеф. Тоест, мога да махна това и да оставя това. Как променя финно всеки път версията на интерес? А Розов, по-често да знаеш, ти ще просто... Аз ще хода вече с телефон и ще я записвам, защото Диана прави много сладки нюанси на истории. Това а ти ще го не направи. Така. Изобщо не направи. Искам да извадиш... Това е човека, който по принцип монтира нашите епизоди. Искам при монтажа на този... Да, моля, няма да влизам. Не, аз ще съм стабилна. Няма да вляза в този провокиран спор. То, искам в монтажа на този епизод да извадиш онази ти реплика от по-предишен епизод, в която казваш, в крайна сметка, искам да направя тяло и се бъхта в фитнеса, защото искам да съм по-красивия гол, по никаква друга причина. А, ще ме проставаш, не го направих, защото искам да съм много здравословно живеещ, а просто защото искам да изглеждам добре гол. Fine. В смисъл, I fucking want to look good naked. И в момента, в който се съблече момичето и аз се съблека до нея, просто да знам, че съм по-добре изглеждащия човек в леглото. Та-да! На това, което ще правим и това, което казах, то едното не изключва другото. Аз вече съм на Вита Арек да ходим горе към машината. Плюс това ще може да скача в леглото. С двоен аксел ще се фърне на леглото. Готови ли сте? Айде. Хайде. Дали сме готови наистина? О, вече много искам да видя как ще се развие това. Хайде. Хайде. Хайде.